Клуб Левски, добре позната на любителите на този спорт у нас. До 2003 година основен състезател в националния отбор. Силовете участва на световното първенство в Будапеща, което беше квалификация за Олимпийските игри и помогна на нашия отбор да вземе четвърто място в отсъствието на Симона Пейчева. В последните години Силвия не попада в основния състав на националния отбор. Изигра една много чиста композиция преди малко на топка и сега я гледаме с бухалки. Казвам веднага класирането при девойките. Потвърждение на добрите думи за Филипа Сидерова. Шампионка в тази възрастова група с 92 точки, над 3 точки аванса и пред втората Биляна Проданова. А за разликата в класите говори над 10 точки разлика спрямо третата Зузана Компова от Словакия. Репортажът няма претенции за изчерпателност. Показваме ви само българското участие. И сега с две думи ще помоля Русина Атанасова, която е международен съдия, да сподели впечатленията си от турнира. Малко леки грешки и силен турнир при девойките. Може би така трябва да... Силен до някъде. Добър вечер на всички зрители, които обичат този спорт.